Здравейте, пичове! След легендарния чест, в който спечели Бандит, направихме един много готин дек. What the fuck, защо лагва? Окей, оправи се. И с Ванко решихме, понеже започнахме да правим батали сериозно и наистина много сериозни батали правихме, беше много трудно. Та мислим да се качваме за по-нагоре. От твоя профил, аз в моя профил 80-та Да. Та ще се качим на 9-та арена. Аз ще изиграя първия батъл, Ванко ще изиграе втория батъл, пък ако някой направи загуба... Да, може да са повече, ако има загуба. Та, приятели, да не губим повече време, да започваме. Така, търси опонент. Окей, да започваме. Ще пусна едно комбо. О, той е 10 левел. 10 лева, добре, как ще се справиш? Няма да спея. Ще пусна скелетен армия, въпреки че аз нямам нищо с което да го прецакам. То май е... What the fuck? Узър, да ти вече закъсня за узър. Да, знам, аз няма го пипам. Не ми пипай. What the fuck, man? Опа, без да искам. Нищо. То пак ще свърши. Да. Добре, че кулата не го бие. Май ще... Какъв беше смисъл? голяма работа. Това беше смисъл. Нямаше никакъв. Защото ако го беше унищожила, например, щеше да се справили. Но бандитката по-лесно да даш. Скелетите го унищожиха. Сега ще даш на Да. Аз без да искам. искам. Бандитка е много опяна, ама е... Да, бе, готина бандитката. Те май ще нърфват. Така ли? Да. Чакай да пуснем един зап на ития. Тя прекалва. Не бе, човек, гледай се. Ама защо ги започва там? Представи си, сега че пуска някакъв хилспел, въпреки че... Да бе, хилспел, той няма. Имаше челендж. Имаше, ама беше преди много време. Може пък да има хилспел, пък да не го използваме. Да, какво ще правиш? Ще пуснеш лог ли? Лога не би по въздуха. Да. Аз един път се бях заблудил така яко, че пуснах лог на майка ти. Шитю. Така. Не, fuck you. Fuck you. Чакай, дъшни. Даш. Бързо. Така, Даша помогна. Дай, Даш, бич. Давай, Давам, Ванко. Факаната ти работа. Вече забеляза, че нямах и успел, нали? Аз ще года по принцип и да не е успел, може с нещо да сапортна. Опа, шит. Удари ме бандитката. Ще ревем. Фак ю. Забравих лога. Не, споко. Аз никога не слагам крив лог. Какъв виж това, май? Fuck you! Какъв виж това, май, Марти? Защо? Защо живота е такъв? Кое, нямаш краунчест, толкова тук. Нямам нищо. Между другото, отворихме един краунчест. Още един. Да, след това, защото имах... Не се падна нищо. Да, нищо интересно, всъщност беше много слабо всичко. Fuck you! Мислех, че няма да удари пеката! Как ти взе колата? Fuck you! Сега ще взема аз твоята. Човек, имаш майна до толкова много време не се научи да го използваш. Знам. Сега си на второ ниво. Че ми е на второ ниво, да. Лок. Мислиш, че нямам лок ли, ей? Сега ще виж кой е. Да те размажа като буклук. Такова ще ме пека. Да, знам. Всъщност не, сега няма. Сега ще Той има. има пека, ама няма еликсир. Да, няма да има еликсир за пеката. Взе го. Взех му тауъра, бич! Така че качихме купи. Сега Ванко ще играем. Така ще на 9 Адам. Да, нямам търп. Път в живота, че? Да. Тя да донейтна. Опа, ето ти мой. Я чакай, колко купи не трябват за 9-та? Малко. 20 и нещо. 17. Даже са 17, да. Играем с човек, който има една купа по-малко от нас. Сериозно ли? Той иска да се качва на 9-та. Ама няма да успееш това батъл.
Та скапа на лучка дебил. То смеш има Giant или елитки. 100%. Тук може и да загубя. Като му гледам. Не ме интересува. Важното е да ме качиш на следващата арена. Как ще Не ще загубиш. Айде. Предния забрави ли като имаше рейдж спил на балон, нямаше ско да го спра и пак го бих. Да, всъщност да. Като спечелихме Giant Chest, всъщност. Ако не сте го видяли, вижте го. Спрете клипа и го вижте. Ние въобще не очаквахме, че ще се Да, наистина не очаквахме. Аз помня, че имаше някакъв Giant. Между другото, ако бях оставил Бейби Драгана и бях пуснал само... не, всъщност нищо, ако бях не пускал, ще да остане на едно кръв. Спокойно, ще ви пуснем. Знаеш ли? Ще да остане на едно кръв, ако бях оставил Бейби Драгана. Да, всъщност да. Виж разликата. Да, 4, само една кръв. Дари... Човек. Чакай личката да отиде малко на. Това са Леон, не да. Давай сега майна. Шит, йо. Не се притеснявай. Аз не се притеснявам. Реве мега. Сега ще имаш. Аз с майнър ще го взема, на мен не ми прилича. 5 здраве човек. Какво налязи? Бандитката, да. Човек, защо не оставя бандитката да си я уби? Бандитката не е добра. Аз искам не така да направя. Не се получи. Исках да отклоня в Не, бързо такова. Не се притеснявай. Аз пак го бих. Не си всъщност. Ще го бия, не се притеснявай. Ако му спра балона, ще го взема. Къде ти е на Кинг Тауъра? Елексирни го. Така. Мисля, че няма да успееш да ме спреш. Смотания дебилски тъп балон. Юп. Ще се борите до последна кръв. Представи се на едно кръв сега да оставим. Нашето се борим. До той да го бия. Как няма чарно по колата. Човек, от тебе зависи всичко. Дали ще успея да се кача. Аз изиграх най-много батъри тук, така че редно е аз да те кача, ако въобще ще така. Да, наистина. Защо запад е 8 забравяй, че стримваме в момента. Снимаме. Не стримваме, има разлика. Да, знам. Постоянно ми е... Думата стрим ми е в главата постоянно. Ако ще стримваш на телефон, си изтегли YouTube Gaming. Не то знам качеството как ще. Shit you bitch. Той го взехме. Да, бе, взел си. Ще го взема. Сега ще Това е лесна работа. Не ми казвай, че... Той ще бие. Едно кръв! Хора, видяхте ли това? Едно кръв! Чакай да му напиша. Аз мислих, че ще го вземе. Да, и аз мислих, че ще вземе тавъра и следващия имате едно кръв. What the fuck, man? Свикам what the... 9-та арена. Giant Chest ще е по-добре от 9-та. И имам бандитката. И сега искам Magic Южна. Супер Magic. 1 лева, човек. Колко? Какъв? Супер Magical с Gold. Ако беше 100 000, ще не знам, с Legendary Chest ама е по-хубаво. На мен не ми се е падало между другото. Вече съм 9-та арена, BHS. Окей, това е хора за този клип. Надявам се да ви е харесал. Продължението с бандитката. Качихте 300 купи. Да. Лайквайте, пишете долу в коментарите дали ви е харесал клипа. И до нови срещи. Бай-бай!